Петокласничката Жанет Радева стана заместник кмет по образование и култура за един ден в община Шумен. Работният ден стартира обичайно с оперативка с кметският екип. Днес имам възможност да споделя някои предложения и мои идеи за образованието, културата и града ни. Първата ми идея е отваряне на сладкарница в младежкия дом с арт пространство. Сред идеите на малката Жанет са още общински STEM център в летния театър, организиране на фестивал на талантите, ден на книгата и алея на посланията. Да се канят инфлуенсър според мен също е добра идея. След оперативката Жанет Радева започна работа в кабинета си. Развълнувана съм и се чувствам доста необичайно. За мен може би най-трудното е да се водят оперативки, да се говоря с различни хора, да се споделят идеи, да се получи съгласие от другата страна. Жанет Радева е победител в националното състезание «Знаме мога» за четвъртокласници. За това градът ни ще бъде домакин на следващия национален форум. А това, което постигна Жанет, е изключително. Тя победи конкуренция от над 27 четвъртокласници и това беше повода точно тя да застане на заместник кметския стол. Доцент Ковчазова пожела на всички ученици успешна учебна година и допълни, че в община Шумен всички тържества са минали успешно и няма липса на учители.